Ето сега ще покажа защо това място е специално. Не е заради Петя, не, може би и заради нея. Ето от реката и си представяме, че тичаме за спасение, търсим нещо. Малко е трудно. Се придвижва човек по склона, но още малко. Охо! Ето го водопада. Ей го е там. Така че има връзка между всичко.